Не ги пускай, не ги пусни, сгуби се. Сега ще ти прави ни проби. Чува си хубаво? Чакай. Гледай малък де. Ако пуснеш бутоните, губи си. И трябва да пуснеш отново. Не ги пускай. Който с карта гледа. И това го загубих, като се опоя с нозе. Загубих ли? Не, аз загубих. Не снимах. Сега ти има един паяк на, отзад от компютъра, на компютъра. Джеки, ти как ме побутваш, а кажеш, че... А, от той вече не мога. Не, не, играй го малко, няма нищо страшно. Знам, че игри не е вярна, но знаеш как са ми гадните в паяц. Не, не, не махай ръцете, не махай ръцете. Всяко да будна на ръката и те паяка. Гледай ръката си, гледай. Не мога с паяците, бъгни. Не става, само не гради, ти видя как да гледа, какво стана така. Животни. О, един път няма права, сте? А, не, не, не.